черпата са солни облак. Виж какъв къдрав като вчица. Ето е тази чешма, бе, там деца перяха. Ето е тази чешма. Мраморна. То някой ден па ще се перем там, де. Ме е клякай тук. Би там има туалетни. Тя е тоже видим, нали ще отвори. Айде там. Той ще пикай тук като. Да варим там бързо на училището. И кога се снимам и на Тасос тук като бил. Големите лодки. Нещо и колко па с дини. Е, тук заебаваха колелета. Трябва да минем от татка, защото нашата спре се прекат и се напикаеш. Давай, я что настигну.